Строя. Това за разпяване беше. Малко по-високо, не трябва ли? Айде, готови. Запеяла сойка птица, мисли зора е. Аман, аман, мисли зора е. Гурбечи за път се стягат, далеч отиват. Аман, аман, късмет да търсят. Плачат майки, жени, деца и всички роднини. Аман, аман, и всички роднини. Как ще минат 3 години, къщи да се върнат. Аман, аман, всички да празнуват. Тръгват гурбечи дъжди по незнаен път. Аман, аман, по незнаен път. Сойка птица ги изпраща, мисли зора е. Аман, аман, мисли зора е. Браво! Моля ви се да представим и бек вокалните. Дай сега да